И здравейте, зрители на YouTube. Днес ще направим клипче на Puzzle Evolved. Та много хубава игра. Много хубава, много хубава. Не е хубавата. Тъпа е дума. Не, сигурно съм. Як ще кажа. И в тази игра трябва да се разява, да почва с вируса в една страна. Набързо тук в Baltic States. Има вече 21 инфектирани. Там е тъти опит за екип и има най-много инфектирани. Браво! Ръкопляскания и то бурни. Нил Малара е бла. Много интересно. И тук трябва да заразяваш и вирус трябва да се гнилае. И може да почне да бие някой човек. Един двама. Вижте колко е. Аз имам първия вирус и го наричах Славката. Ето. Но може да видите. Властят зомби молви. Добре. Странни новини. Ето вижте, може да видите тук. Славката begins in Baltic State. Славката започна в Балтийските щати. Какви те щати? Тук е Балкан Стейтс. Къде сме ние? Тук има Централна Европа, няколко държави. Много интересно. И голямата Русия. Така, вече си има 63 инфектирани. Много води. Е да видим така. От 7 милиарда груба сметка 60 са инфектираните. Ето само тук само има инфектирани. Ето това са останалите държави, в които няма инфектирани. Само го казвам за... Така, тук е вирусчето, ето бактерията, Славката, народо. Девоира, така, кое е това, това е интересно, не. Това не е интересно. Това може да е добро. Така, да бой. Сега. Браво, много съм добър. Кой е това? Това да е, давай, браво. Браво. И така, виждате тези самолетчета, корпусата е някакво движение. Създава се паника. Голяма паника. Те червени точки са епицентърите на събитията. Вече има 108 инфектирани. Не знам кога може да продължи това. Да. Сигурно сте бая дълго. Вече е много бързо нараства този вирус. Вече трябва да се безпокоят хората. Да са... Всичко разбрах. Така. Сега така бейтваме вируса. Така, чакаме. Вече има много инфектирани от 16 милиона. Да видим къде има най-много. Тук има маче най-много население. Не, разбира се тук е. Тук японци се дава сега размножават към някакви... Като нея там деца, как ще казаха? Къде казаха, бе? Но ето, гледайте колко странна новина. Зунга looking to buy Class and Clowns. Това имаше игра за телефоните. Зунга е там, там правят игрички. Много странно, има вирус. И те ми говорят за това. Много интересно. Дори най-странната новина, според мен, е за зомби филма. Много интересно беше. Вече е Украина. Украинците! Здрасти, как сте? Вече си имате дори проблеми. Сипс. Кощо е кораб? Така,
Аха, нещо там. Апдейтнахме са. Много хубаво. Еволюирахме. Така. Така, много выражение има, бе. Представям си от това червено. Те се световна паника. Да я кажем междугалактическа. Аха. Много бързо се размножава този вирус, бе. Ох! И в Русия почнахме, браво. Направо. Красимивки. Много добре, много добре. 3 държави вече. И след която е най-голямата. Русия. Както и да. Ама тук за най-голямо удара. Тук един мияк на населението, нещо. Те пък японците да направят, кои са тези хора, бе. И тук население няма. Австралия. Те там тук ме се размножават към някакви мишки. Петдесет хиляди. Не искам да стига до тука. Тук е България и Гърция и това. Сърбия, Хърватия, Македония, България, това съм. България да бест. Сега тържите и просто тази шира, не знам колко ще ми е интересно. Те сарка фанаха, бе. Гледайте, държавите вече сарка фащат. Голям вирус. Голяма работа станахме. Аз мога тук да направя някой апдейт, да апдейта нещо. Сега са симптомите. Са къцна нещо. Това е интересно. Еволв. Дай това. Не. Дай сега. Тук е нещо да направя. Дай във водата. Ям. Дешня. Така по-бързо се размножава. Направо. Две държави. Направо. Красимивки. Какво са тук? Тия планчите. Не, как бяха? Колко държави че заразихме в Славката. Славката много от кръстимивки. Това ще продължи много време. Не знам колко. Този вирус много бързо се размножава. Така, симптоми. Така, това стане много интересно. Тук са крашни музика. 5 милиона човека. 124 хиляди и нещо. 46. Един. Това е много добре. Те направо са. Разбира се дея. Тега хора умират, бе. Хора умират. Се изтрепя някой. Тая игра направо му да вмъкне някъде. Не знам къде обаче. Да ме инфектирам. Много бързи. Те ще умират тези хора, бе.
Така, върнахме се и трябваше да направя нещо там. Ще се държиха. Това е. Ето. 99%. Това е. То вирус направо ме разкърчи. Не искам да има такъв вирус, нещо. Това е бая гаден вирус. Имам 18 точки. Кое е това? Това да го направим. Ако изтрима цялото население, какво ще стане? Ще е много интересно. Ага. Ето нещо там. И че трябва да попага генералния сега се зарази. Или полза съседа Балкан Стейт. Не. О, Турция. Така. Свеща е интересно. Как стига до Турция? Чакай бе. Сепс. Какво ще е така? Какво заразихме? Това е. Не, това. Какво заразихме бе? Това е. Не. Аз какво заразих бе? Не е сега. Познах бе. Познах бе. Какво ще е така? Се изтреби. Тук ги изтребих бе. Казахстан. Тук не са сериозни стати. Тук пак е лошо. Тук... не знам. До инфекцирани, ама пак трябва да... Те пак. Нищо да се заразяват бе. Ще ги изтребят тея бе. Това направи някаква расистка игра. Кой е измислил тази расистка игра и десния? Да видим. 99%. Се вижда. Гледайте, колко ще увеличиха тея. Става страшно. Явно тук в Румъния е вируса повече. Само да не дойде в България. Тук много е опасно тук. Хората умират. Не знам, ама тук никой няма се... Тук е... И тук много яко ги засегнахме. Украинците... Тази бактерия е много лоша. Тази е много гадно. Много е гадно това. Ето, може да вече да се види. Ето кои чаши на органите. А пък няма излекувани. Няма някакъв противолекар. Ето колко е размер. Колко са инфектираните. Много опасно, много. Ето. Големи държави са инфектирани. Едни от най-големите и то. Това е много интересно. Интересно да е нещо.
А тук не е щата Аляска. Той е на Канада ли? Добре. И къде почнахме? И тук е, бе. О, но... Те тук много гадно умират, бе. Гледайте, пъпки навсякъде. Не е Балкан Стейт. Не. Няма да го позволя. В никакъв случай. Не. Мразя тази игра вече. Тук е тотално изтребление. Европа са погини. И корейците, те гинат много яко. Много яко гинат. 16% са мре. Само исках България. Исках ето как се случи това. Просто не исках. Вече има двама мре. Добре, вече ме стар за живот да begins. Тук нещо хората страха ги вече. И такъв вирус аз съм правил. Ето колко вече държави вевнаха. Така че вече доста повечето са живи. Ма така се изража. 56 милиона. Да. Милиона са умрели. Гадно. Много гадно. Това за първо да го забелязано. Ето това. Черната смърт. Особено Русия. Но. Държавата е пред унищожение. Ето, може да се види резултата. Всяката беше... Шет. Не, това е много брутален вирус. Ето. Пренася се навсякъде. Ето. Може да видите. Ето. Вече е и тука. Вече е навсякъде. Всичко е в точки. 2015 година. Една година и... Представяте и си хора. 13%. Ето, гледайте. Вече повечето държави са засегнати. Не мисля, че някоя държава поне до края на този кив ще стане жива. Ето гледайте. Гледайте. Ето гледайте, хора. Аз признавам да кажа, вече спирам този клип. Това е всичко от мен. Радо от Gaming Cash. От Gaming Hunters. И това беше. И до скоро. Чао.